ученици, уважаеми колеги, днес пак е празник. Непрекъснато говорят, че днешният ден е празник на буквите. Аз няма да го отричам. Но за мен този празник е празник на словото. Защото словото винаги е в началото. И ние не го забравяме. Този празник е празник на духа. И ние го пазим до ден днешен. Честити сме, благословени сме да се изправим пред светите братя Кирил и Методий, пред този прекрасен паметник. Но сме честити и благословени за това, защото ние сме учители днес и сега в България. Честити и благословени са учениците ми, защото имат вас, скъпи колеги. Аз вярвам, че Словото е живо. Вярвам, че Духа е жив. Вярвайте и вие, че сте празник. Национален етап на състезанието лингвистично кенгуро. Ивана Тончева, 9-и В клас. Национален етап на състезанието лингвистично кенгуро. Мирела Попова, 11-ти В клас, национален етап на състезанието лингвистично кенгуро. Косара Костова, 8-ми В клас, областен кръг на Олимпиадата по български език и литература, история и комуникации. Димона Узунова, 10-ти В клас, областен кръг на Олимпиадата по български език и литература. Александър Атанасов, 12-ти В клас, областен кръг на Олимпиадата по история и цивилизации. Богдан Пачваров, 12-ти В клас, областен кръг на Олимпиадата по история и цивилизации. Кемал Юндемир, 8-ми А клас, областен кръг на Олимпиадата по английски език. Атанас Тодоров, 10-ти В клас, областен кръг на Олимпиадата по английски език и философия. Даниела Иванова, 9-ти А клас, областен кръг на Олимпиадата по философия. Росица Рачева, 11-ти Б клас, награда за есе на тема «Ако бях писател» за младежкия литературен конкурс «Децата на списание Кула». Радостина Танасов, 10-ти П клас, за активно участие във всички състезания от спортния календар на гимназията. Искрен Димитров, 10-ти В клас, за активно участие във всички състезания от спортния календар на гимназията.
Теодор Рачев, 8 А клас. Златен медалист в Общинския кръг по лека атлетика. Педагогическо училище в град Казанлък. Днес профилирана хуманитарна гимназия Свети Свети Кирил и Методий се намира първият паметник на територията на нашата държава, именно на Светите братя. Тази година отбелязваме 140 години на нашето училище и 90 години на паметника, който така по инициатива на местни учители и местната общественост преди 90 години е открит в двора на училището в град Казанлък и празника се е отбелязвал още по времето на Възраждането. Дори е използван самия ден. В църквата го отбелязва на 11 май, а гражданството, така да се каже, го отбелязва по новия календар на 24 май. Но още от времето на Възраждането е използван и дори срещу опитите на гръцката така вселенска патриаршия, която се опитава да притопи българската нация, да се опита да я погърчи, така да се каже. И много историци казват, че дори гръцкото робство е било по-тежко от турското робство. И за нас е много важен празник и го отбелязваме всяка година много тържествено с празненства в двора на училището. Ами,